И здравейте, аз съм Атанас БГ и това е първото ми видео в моя YouTube канал. В този YouTube канал ще качвам като цяло каквото ми щукне. Може да правим и други неща, стига вие да продължите долу в коментарите. Ако искате да гледате ако искате да гледате още клипове, може да оставите лайк и да се абонирате. Може да ме последвате и в Instagram, там може да пращате фен-артове, като ще ги слагам във всеки край на видео и също ще може да предлагате долу в коментарите какво искате да снимам. Като главно мисля да качвам 2D анимации, да си говориме и може да правим и стримове. Като мисля и още неща, но те може да са в други видеа. Да, може да се абонирате, за да следите когато качвам видеа. И да, като цяло е това. И ще гледам да качвам често, но хей, не ви обещавам нещо, но мисля да качвам по-често. Да, това беше като цяло. И